Аз смятам, че най-голямата инвестиция за едно общество са децата. Инвестиция в децата е най-голямата инвестиция. Най-голямата инвестиция в децата е образованието и обучението. Когато говоря за обучение и образование, не става дума за образованието само в училище. Едно интегрирано образование, което включва много повече от това, което върви в училище. Това са всички тези допълнителни занимания с децата, които развиват техните умения, техните таланти. Защото във всяко дете има някакво диаманче. Трябва да го намерим, да го изискаме, да го полираме, за да заблести истински.